Здравейте, хора! Днес ще играем на Fortnite, но няма само да играем на Fortnite. Ще изпълним предизвикателството. На всеки кил правим по 10 лицеви. Време е да се мятаме в игрите. Хора, ето ни и в първата игра. Нека да започнем. И само да не забравям на всеки кил да правя 10 лицеви. Мисля да падна в плезната. Дано да не падат много хора тук, защото не ми се правят 200 лицеви. Ето оръжие. О, супер! Синя помпа. Синя райфъл. Днеска съм много на късмет. Обаче хора, аз мисля да взема сивия райфъл, защото това е много по-добър. No. Нека да се хилнем и ще отидем да убием някой, защото става иначе много скучна играта. Я да видим къде има човек. Кой иска да го убие сега? Къде си, бе? Откъде ма стреляш, бе, мой? Ето го. Айде изгавям. Сега хора трябва да се боксна и да изчакам да направя тежко изгавям. И така, хора, време е да направим 10 лицеви. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така, хора, нека да се върнем към играта. До мен има някакъв човек, добре, че не ме е убил. Супер. Синьо. И този убихме. Но много добре. Няма да взимам този райфъл. Обаче има да направя 10 лицеви. Само да се боксна и да се хилна. И ще направя 10 лицеви опадък. Едно, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Хора, трябва да сме побързи. 9, 10. И хора, човек. Той е ми стил на кила. Той е на злобеняката. Така. Убихме го. Само хора да се хилнем. Да ги направим 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ето тук хора има човек. Време е да го убием. Ето го. Иде. Така, той беше слаб. Само да ни убият. Тук малко ще лон, ще паднем. И ничего да правя лицевите опори. Не. Само да не ме убият. И така, хора, време е да направим 10 лицеви. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ето хора, тук има човек, трябва да го убием. Дед. Хора, не мога да направя сега лицевите, ще ги направим като спрем да се бием. Там този къде? Аха, ясно. Този е тук. Нека да не седнем. Аз мисля да бягам. Добре, хора, убихме го. Време е да се хилнем. Едно, две, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Така, хора, както виждаме, сме останали 5 човека с мене. Но къде ли са другите? Аха, откъде ме се стреляха? Не, ето. 96, 30, мисля да го ръчна. Той се качва. Не. Те го ръчка. Човек. 97. Ето един. Тук има един човек, който бяга от мен, не знам защо. Обаче бяга. Време е да сложим балансър и да не си вземем фол. Човек. Така, хора, този не остави на малко. Трябва да внимаваме. О, не, хора! Умряхме. Ако видеото ви е харесало, може да ударите лайк бутона, за да ме подкрепите и да правя още такива готини видеа. Чао от мен!